12 възпитаници на Русенския и Варненския технически университет премериха сили днес в надпревара за най-силен студент. Те участваха в финала на 9-то издание на турнира по силови спортове Strongman 2017. Негов домакин беше русенската Алма Матер и премина под егидата на ректора професор Велизара Пенчева. Изтегляне на 8-тонен камион. Това беше най-атрактивната демонстрация по време на надпреварата. Фермерска разходка, обръщане на гума и тегляне на автомобил са трите категории, в които премериха сили участниците. Първите две места грабнаха представителите на Варненския технически университет – Мариан Мирев и Ростислав Радославов. Учуден съм. Не дойдох с нагласа, че спечеля първото място. Дойдох защото съм фен на този спорт, за тонус, за здраве. На трето място стана представителят на домакините, магистърът по топлоснабдяване Михаил Ганев. Той участва за първи път в подобен турнир. Записах се, за да видя какво е. Въобще не очаквах, че ще постигна подобни резултати като цяло. Принципно тренирам кикбокс, който е далеч от силовите спортове. За 10-то издание на надпреварата до година, организаторите планират да превърнат турнира в международен. Предвижда се и сформирането на студентска лига към Федерацията по силови спортове. Заради заявения интерес се обмислят силови надпревари и за жени.